Здравейте, дами и господа! Аз съм отново Христо и да ви кажа, що ще почват и канала за поредиците, да ще водя. Игрите, де. Ето, няма само за комунизма да приказваме, но игрите, ако ги виждате и тук, на горното, освен първото, и останалите всичките са игри Minecraft, Napoleon Dar, My Buildings, Heyday и Explorium Game. Те ще са игри, дето ще ги водя само аз. Ще очаквате много забавни поредици от мен, но ви казвам, че няма да е лесно да се обработват клиповете така. И без той ще е без говор. Що таблета ми не заснема с говор. Сега не мога да насочиш телефона така и да играя. Просто няма да качвам само игри за комунизма и за и тя работи. Ще качвам за много работи, за коли, за чудеси, за... Не може да се представите. Да, който се чуди отгоре комунистическото ми знаме, тук може да както да е. Очаквайте включвания от училище, от мои приятели. Да кажа, много хубаво ще се забавляваме заедно. За които искат да знаят, пишете в YouTube Христос Апостоло, както се пише моята страница, и ще ме намерите. До скоро и приятен ден!